Спомням си тогава тази зима, такава зима нямаше като тази, значи, ти казвам, лягам да спя аз, имах и приятелка тогава с нея лежахме, и лягам да спя, у нас сме, и малък съм, някъде колко, 16 годишни, луда глава бях, луда, и цепих там, който ми падне, удрях, блъсках, ме се смяхме много, и тази зима много тежка зима беше, и сме легнали да спим, моята стана, и се чука на вратата, към 1 часа някъде през нощта и казва, кой може да е? Майка ми тя се чуди, кой баща ми да знаем, че той някъде там запива с неговите хора, нали? Биш майка ми някой. Значи, не е хубаво. И тако. И отваря баща ми, целия в сняг, пиян с червен нос, озъбен, ухилен, се смее и носи големи пакети и ми даде един голям пакет, огромен пакет беше. Такъв пакет не бях виждал да им дават на мен такъв голям пакет. Подарък явно, нали? Той не го беше опаковал, само кашон. Подарък за те и отварям кашона и гледам вътре автоматично, механично влакче. Който и влакче. Много хубаво влакче. С всичко си беше такова, нали? Надписите на влакчето, стикери, цветно влакче, изрисувано разнообразно, с много дълги релси, страшно много там по различен начин може да се сглобяват, изобщо голяма приказки и дървета, гора, всичко имаш, минаваш през отделни гари, нали? Там влака спира, работи, чука трака и така. Това влакче, тук им беше забавлението, като бях тогава на 16 години. Той влакче го гледам постоянно как се върти около едно и също нещо. Едни и същи неща прави, едни и същи спира на едни и същи неща, на едни и същи места. Нищо различно няма. Обаче много ми харесваше това безкрайно въртене в едно такова, маршрут, както му викам. И тогава аз викам, аз проучих къде какви училища има и викам, аз запиша едно висше образование. Отидох в София в Висшия транспортен институт Георги Кутев. Супер! И изпити някакви ми искаха, аз нищо не знам, там пиша някакви глупости, рисува някакви трасканици, хикс глупости, цяла баба, там човечета някакви олигофрени, рисувам и псовни даже писах, нормално. И ме приеха, те ме приеха, аз чуя как ме приеха без с този кирлив изпит. И ме взеха в класа на професор Стемерджиев, много хубав човек, страхотен беше там, постоянно той ни възбуди с това пътуваме с тия влакове, обикаляхме с него различни региони в страната, показваше ни кой влак, какъв модел е, как се управлява, ако стане нещо, какво трябва да се направи въобще. Всичко ни обясни този човек, всичко и то ни го обясни, като приказка ни го обясни. От него захапах тази приказка и аз и ме разпределят. Завършвам 4 години бакалавъра, бам! Не знам какво правя, разпределят ме, влак ще карам, цял голям корпус, дълга база, 20 вагона. И ме разпределят Видин, Родопи, чак до Доспат, Видин, Доспат, сеща се, това е 400 км сигурно. Ти казвам, отиване връщане 400 км, общо заедно 800 км обиколката, 32 бази за спиране, 45 пропуска и 2 почивки. Удница. И такова. И спомням една история ти разкажа, моля. Сега ще разкажа една история. И си спомням, пътувам върва зима, пак като оная зима, дето мръднах. Пак оная зима, дето бащата ми подарява толкова лед, пиян залян. И върва зима, пътуваме. Аз съм дълъг курс правя, нощен, направо не са трай сажди по лицето ми, блъска, тука, вали сняг, се чува грамотевици, светкавици, посред зима, брат. Какво да правиш? И то виелица не се вижда нищо, аз релсите не виждам, светя с някакъв нер, постоянно натискам тази свирка да ми убия някой на всяка спирка, защото па пияни навсякъде сеш. И направо... Чай само, чай. Ти разкажа една история. Може? Хубаво, чай, значи... Една зима, пак така, върла зима, като дето на 16 години баща ми носи влак, защото там пак пиян работа. И
Една такава зима, ма нощна смяна съм. Видин до Спас. 2 почивки, няма. То не се вижда нищо от тази виелица, то огромно, то се извило едно. Ти казвам, не мога да го опиша, не мога. Върти, постоянно се върти този сняг, не свършва. Духа вятър, блъска там по вагона, са преспите, едва са разчистили там колегите от БРЖ-то да минава, нали. Особено там, където спад, да минава под тунелите 100 метрови направо, така бяха блажени. И една така зима, нищо не са ни види. Тръгвам от Видин. 100 км след Видин, аварийно трябва да спрем. Защото пукаме колело метално. И в нищото спираме, няма жива душа, няма населено място наблизо, пътни 20 влака, 20 вагона дълга база влак. Нямаме какво да правим, аз нямам какво да направя. Моят техничаря вече се напил като свиня, нищо може да направи той. И тази зима ти казвам, нямаме парно, защото влака е изключен, пестим електричеството, хората се чудят какво да правят, паника са, нямаш тогава тия мобилфоните, дето сега, нали, звъниш да спасява някой или ако си там на майка си, тя идва с колата да те спаси. То там и с кола не може да дойде, защото пък, нали, тази зима така. И няма какво да правим, няма знак за помощ, не може и да направим да дадем, защото жицата скъсана. Ма ти казвам, бяхме все едно в ада, ма бяла, разбираш? Бял пъкъл е такова. И луната свети, чисто небе. Аз стоя сам в вагонът, в машинния вагон. Не знам какво правя. Имам там една ракия, аз дойдем пи, имам там да се сгрея, защото голям студ настана. Сложил съм шубата от БРЖ, тя една тънка ми дали. И по едно време се блъска на вратата. И си казвам, какво е това е? Но то не е от бурята, чак тъй да блъска тази бура, аз не мога да разбера как те. Блъска се на вратата, нещо се дере даже по вратата, викам, какво става тук? Вземам една греда, имах там зафърлена, вземам, отварям, гледам тъмнина и сняг, много сняг. Виелицата пак, нищо се не види, много сняг. Паля фенера аварийния, гледам един смачкан, целият в сняг, едва го познах, че е циганин. Ма едва го познах. То бял сняг, той черен, ма едва се позна, целият беше в сняг човека. И една мечка за него. Огромна мечка, където се облегнала на вратата, тя блъскала, тя дращила да влезе на топло и тя толкова с дена беше зимата и така. И циганина ма моли там, бате, дай да влезем тук, много студено, тук се объркахме с мечката, тя ма повлече към своята природа работа и към... Айде, качвай се, клон, тук влака закъсал без това, какво ме бе? Качвам го без билет, без нищо такова, и мечката вътре, и той вътре, и аз вътре, и малко, нали, гледаме се по-зорко така, кой какво ще направи. Аз викам, давам там ракета да пи, станахме там, нали, стана работа, там с приятели ми сала бала, почнем да разказва как взел тая мечка и кус, пък мечката звук не обела, стоите и в страни въгъла, с синджира и само гледа, с едни големи очи. Не може да разбрах какво си мисли тази мечка, ви. Дали всеки момент може скочи да убие, нали? Обаче тя само стои и гледа с един омарушен поглед и не знам какво става. И по едно време влакът тръгва, човек. С пуканото там колело тръгваме, давам го на макс скоро, защото закъсняваме с маршрута. Тръгваме, мечката си подава главата през прозореца. Там цигани насвири на гадунка, аз управлявам, а всички сме весели и нямат... Смеем се като луди, смеем се и нищо не интересува, там виелицата блъска, работи навънка, студ, хората там отзад пищят нещо. Обаче влака върви. Влака върви, бе. И мечката от прозореца се подава. И вървим. И луната свети. И отразява там сега и по едно време вече аз съм загубвам ориентир за време, за пространство, къде се намираме, няма. Вече не гледам карти, нищо такова, просто вървим от спирка, виж, няма спирка, не спираме нито една спирка, не спираме. И изведнъж гледам барикада на 100 метра пред нас, някакви там фарове, работи, какво става, тук спирам, отварят някой отвънка директно това вратата и гледам полицаи, ЖП,
данъчни работи, глоби. Не съм спирал на някакви спирки. Шимбавай. Спирки. И те. Глобиха на там една година, не карам влак, се чува какво правят просто там, да прекарам аз някой там друг леп да изкарам, да сложа едната края. После пак ме пуснаха, обаче този път София-Пловдив, Пловдив-София. Какъв е този маршрут? Какво е това? 100 км, 100 км отиване, връщане всеки ден едно и също. 10 пъти го правят този маршрут всеки ден, бе. Писва, бе. Какъв този маршрут? И те. И сега си карам се по този маршрут. От 5 години след този маршрут карам. Не знам как ще изтрая. Там децата храня и те им нося от време на време. Аз такова трябва да направя аз така влеза към баща ми с един голям пакет да им го люснат ръцете влакче едно да им подаря. Ужасно в тази тачка, ама не такова, не си спирам курса въпреки това, защото какво си спирам курса? Мисъл, ако спра курса, какво ще пече? Хората няма да се движат. София-Пловдив, колкото и да е гаден този маршрут. Пловдив-София също няма да се движат. И аз тъчквам. Надувам сирената на спирките, някакви такива работи. Какво ще кажа? Тази стачка, мани, аз до сега с пари не съм, тия пари, които ми даваха, не съм имал проблеми. Живял съм, виж. Не си купувам сега шоколад или пък такова, или пък алкохол някакъв там. Не купуваме децата. Мако, изкарвам съм с тия пари. Мога да взимам салам, сирене, хляб, взимам работа. Може да се изкарва, бе. Да кусам тия пари, бе. Искам да ми върнат Видин до Спас. То искам да ми върнат. Не София-Пловдив. Не ме интересува другото. Ми вземат, ако трябва още пари там. Да ми го касят. Да ми дадат само такова в стола да я набележа там. Почивките, ама. За кой ме ти? Не се ми трябва пари, бе. Искам да си върна стария курс, бе. До Спас, Видин до Спас, бе. Това не е. За той бих стъчкувал. Не да някакви там глупости и за храна, за пари, за такива. Искам за маршрут да стъчкувам. Аз ще стъчкувам за маршрут. Ей, за той стъчкувам, да ме чуят. И ще го вика, ей сега, какво е те ми да ще стои. На следващата спирка, утре като се кача пак във влака там София-Пловдив, Пловдив-София, на спирките ще викам, че си искам стария маршрут и това е. Какво е бе там някакви пари? Някакви пари. За какво се? Връщам си маршрута и това е. Искам да ми изпълнят. Лично е, ама това ме интересува мене. Какво ще карам и къде ще го карам? И какво ще обикалям? А не какво ще им дадат за обикалянето му. Може както на изпита там за Георги Вутев, за Висше транспортно училище Георги Вутев, професор Стенерджиев, както изпита, дай ми една окръжност и трябва да кажа колко е дълга. Колко е обиколката на окръжността, нали? От една точка там да завърте такова. После го научих. И ще ми пишат по 6, като го кажат и. Не ме интересува оценките, бе. Аз си искам да си обикалям окръжността. Да знам колко време ще обикалям тази окръжност. А не каква оценка ще получа за това колко е дълга тази окръжност. Виждаш? Все едно за Видин до Спас да ми дадат 300 лева отгоре. Не, се ме тая, да ще ми дадат. Аз за София-Пловдив да ми дадат с 300 лева по-малко. Не, парите са едни и същи, ама пътя е по-дълъг. Ме интересува пътя да е по-дълъг и по-хубав. А не да е по-къс и да ми дадат, да ми пишат 6, разбираш? Ей, това е. И те, това е за стачки, какво ти кажа. Не ме интересуват тия стачки, мачки. Нека там колегите да стачкуват, който искат да взимат, да се пътят там, да си хвъртат силите. Не ме интересува. Не ме интересува той, аз съм си винаги Видин до Спас.
особенно Пловдив, да го взема някой, който иска пари. Видиш? Това е.